that have been fighting so long and so hard that they don't know what the fuck they're doing. Do you understand that? Иран и Израел се бият толкова дълго и толкова ожесточено, че вече не знаят какво правят. Подяволите! Тръмп беше възмутен от действията на Израел и Иран, които продължиха да си разменят удари и след обявяването на прекратяването на огъня, армията на отбраната на Израел обяви, че Иран е изстрелял 2 балистични ракети, които са били свалени. Техеран отрича. Тръмп посъветва Израел: не хвърляйте бомбите, иначе ще бъде сериозно нарушение, върнете пилотите си бързо у дома. Най-малко 610 души са убити и около 5000 са ранени в резултат на израелските удари срещу Иран, съобщава Министерството на здравеопазването на Ислямската република. Малко по-рано днес Тръмп написа следното в социалната мрежа Truth Social: Израел, спрете с бомбардировките. Ако продължите, това ще бъде сериозно нарушение. Приберете пилотите си у дома. Незабавно. Тази сутрин стана ясно, че няколко дрона, натоварени с експлозиви, са атакували военни бази в Ирак през нощта, съобщи правителството в Багдад. В изявление на медийната канцелария на министър-председателя Мохамед ас-Саудаани правителството определи станалото като подло нападение. Съобщава се, че базите са принадлежали на иракските въоръжени сили. В 2 бази са нанесени значителни щети на радарните системи. Сред тях е и обектът Таджи, разположен северно от Багдад. Пострадали няма. Други опити за нападения срещу други бази са били успешно отблъснати, съобщи правителството. ас-Саудаани нареди да се проведе цялостно разследване. За сега не се споменават възможните извършители. За примирието между Иран и Израел и за цялостно и тотално прекратяване на огъня, съобщи американският президент Доналд Тръмп. Той заяви, че примирието ще продължи 12 часа, след които войната ще се счита за прекратена.